следващия продукт, който ще ви представям, и това е новата мазилка, която вече 3 години успешно предлагаме на българския пазар. Weber Pass Klima, или това е хидрофилна мазилка. Каква е основната разлика с стандартните, с най-често предлаганите мазилки на българския пазар? Това е, че тази мазилка регулира влагата на повърхността си. Тоест, ако се опитам да го обясня по по-разбираем начин, в момента, в който водата попадне, дъжд, роса или омокране на повърхността на фасадата, самата мазилка попива водата, при което се увеличава активната повърхност и много лесно, след което 20 минути след това водата се изпарява и фасадата е суха, което не може да се постигне с силно хидрофобните мазилки, които масово се използват на пазара. Става въпрос за полимерни фасадни мазилки и за силиконови фасадни мазилки. Те са силно хидрофобни. Идеята е, когато падне вода, тя да стане на капка и да се стече надолу, но поради граповата повърхност на самата фасада винаги остават микрочастици водни, които много по-бавно се изпаряват и дават предпоставка за развитието на микроорганизми. Този тип мазилки, пастообразни в цвят, се нанасят с дебелина в зависимост от гранулометрията на самия материал. Виждате как колегата престъргва материала, за да може да се обере. Ако се нанесе в по-голяма дебелина, в случая тази мазилка е 1,5 мм драскана структура, което означава без да оставя каналчета по повърхността. Дебелината на мазилката трябва да е точно 1,5 мм. В противен случай в процеса, в етапа на структурирането на мазилката няма да може да се получи хомогенна структура. Това е много често срещан проблем по обектите, когато предварителната операция преди полагането на мазилката, която е лепило-шпакловъчния слой, не е нанесен равномерно. В този случай винаги при структурирането имаме места, които са по-наситени с каменната фракция или с камъчета, и други, които са има по-малко. Респективно това нещо отблизо не прави впечатление, но от по-високо разстояние, около 10-15 метра, тези зони с по-малко или повече или по-наситени с пясъчната фракция, стоят като петна. Затова е изключително съществено първо слоя с лепило-шпакловъчния материал да бъде нанесен, да е в една равнина, да е равен, след което при нанасянето на самата мазилка тя да бъде обрана, така че дебелината на слоя да е точно толкова, колкото е зърнометрията на самата мазилка, и естествено при структурирането да се съблюдава да не остават така наречените гладни участъци. Хубаво е да имате предвид, когато се избира цвят, тъй като тук показваме един доста наситен и интензивен цвят, има така наречения коефициент на светлопоглъщане, или всеки цвят на мазилката се характеризира в скалата от 1 до 100%, на база на това каква част от слънчевата топлината от слънцето, от енергията от слънцето я трансформира в топлина и каква част отразява. На тази база се избират интензивните цветове, да не бъдат с такъв коефициент по-малък от 25%, тъй като при такъв тип оцветяване на фасадата нагряването през летните месеци става изключително високо, което може да доведе до температурни разширения, респективно след което напуквания по фасадата, които нито един инвеститор не желая по своите сгради. Ето виждате, започва структурирането на самата мазилка. Съвсем без натиск,
ако самите изпълнители забележат някъде са пропуснали участък, в който да оберат мазилката, трябва да се направи по време на структурирането, така че да се постигне хомогенност на фасадата. Ако искате, заповядайте близо до мазилката, за да видите наистина нещо, което е много съществено, равномерното разпределение на камъчетата по цялата повърхност, така че да имаме един много равномерен цвят, независимо от колко далече гледаме самата фасада.